Здравейте, приятели на Organic Invest Биозащита. Днес ще говорим кой момент е най-подходящ за работа с трихограма, т.е. да положим кутийките, за да почне да работи трихограма, да опаразитява. Аз съм Здравко Гандов и ще ви запозная с момента, който е най-подходящ. Момента, в който ние трябва да поставим кутийката, за да почне трихограмата да опаразитява, това е появата на първите пиперуди, т.е. летежа. Видим ли първия летеж на пиперудите или на молците, това е сигнал, че ние трябва да сложим кутийките, за да може трихограмата при първия момент, в който има яйци снасени, тя да положи своите, да опаразити яйцата на пиперудите и на молците. Затова не забравяйте, първият летеж на пиперуда, молец, е момента, в който вие трябва да поставите кутийката във вашата градина, поле или в двора. Това е за сега от мен Здравко Гандов и от екипа на Organic Invest. Чао, чао за сега!